Ajde, momče, šut be. Šut be, momče. Gol. Evo, odvršaj. Gol, odvršaj da ste. Kraci. Go. Победа в последната минута. Автор на попадението Йордане. И така победа в последната минута. Автор на попадението Йордане. Трябва да си ги разменим. Гол! Браво, момче! Браво, момче! 45-та минута! Браво, момче! Тема свърши. Плътен хубав удар. 2-0. Много добро. Много добро. Първият Даната, вторият Ерик. Не ли кажеш? Да. Видиш, аз ще отмарам. Айде, Чочи, дай, дай на Ерик. Браво, айде, Ерик. Кой влиза на докторка? Шут, браво, бе, момче. Браво. Айде, айде, момче. Айде, момче. Той ще чака. Абе, захълнявай, да е, бой вътре, Ерик, и вкарай гол и това е. От тук един шут, става фан... това бамзи ги правиш такива. 30-40 метра. Браво, Чочи. Ти знаеш как ти тръгна играта. Давай, давай! Ай, дай! Ай, дай! Ай, дай! Ай, дай! Ай, дай!
Ти център на бъдател ли си къси? Ясно. Айде бе, момче, айде 2 на 0, айде къв ред. О, Хрис. Хрис. Го! Това беше 200%. Не съм на стойка кърта. Дигни главата, бе ме. Бой! Топката следиш в средата. Ако искаш да преминеш с това, това значи. Това е добре. Го. Добре, ще се снима точно. При средата. Съдея, бе. Да. Три на един вече след погледението на Ерик Почански. Ерик Кантона. Че, айде! Ай, по-смело, бе! Ей, бе! Ей! Браво! Айде, момче! Браво! Чочев за сада! Ой, Чочи! Ей го, ойду! Ой, медала, бе! А, браво! Е, пак от Бургас, я пламене. Чичката, чичката да ги е разбрал. Я пламене. Чичката да ги е разбрал, човек. Айде.
Наделяхме тук тези равенство, това контрола. Сега имаме възможност. Ще! Ваня!